за Ханша. Слушаме Папи и Азис, Самара. Вчера се катерих по балкона ти, Самара. Роза ти откраднах от градината, Самара. Само не избягах на баща ти от шамара. Искам да си взема твоята. Муа. Даже и до мен да има хиляди мадами. Даже между нас да има хиляди океани. Твоята целувка си остава мани-мани. Искам да си взема само. Муа. Чуваме сега. Айде, добре дошъл. Айде, за добре заданил. Много благодаря. В правилния момент спряхте клипа. Там започвам да правя сношение с масата. Става опасно в този момент. Ама е много весела песен, бе, Папи. С много весело настроение стартираме новата година. Аз съм весел човек. Ти си първият човек, който влезе в студиото, да знаеш, с теб започва новата година. Затова е такова приясно, приясно. Както казах в началото, ако ни е годината като първия ни гост, значи ще ни е много весела, много успешна. Значи горкови. Абе, хубаво ще ни е през тази. Ще е странна година, да. Казвай сега, как си, как изкара празниците, къде празнува, всичко изкара. Много съм добре, много съм добре. Празниците ги изкарах в новото си ампула на пълен пенсионер. А, така, как така на пълен пенсионер? Новото любимо нещо. Къщи ли си беше на нова година? О, да, да. Тази нова година реших въобще да не се занимавам. Значи, първо, вече работа на празници не приемам. Второто, което е, това на купони не ходя. И просто ти не си реших... станал пенсионер. Аз съм станал пенсионер. Защо? И с тази, с тези пенсии в България наистина трябва да направим нещо за това, хора. Защо? Не знам защо. Защото някакси започнах, може би от цялата COVID-изолация, започнах някакси малко повече да страня от хората. Без дискотеки и без барове. Точно това е. На мен ми стана хубаво, това е истината. И вече без хонорар трудно се озовавам в заведение, да не кажа невъзможно просто. Но да, просто тези години не знам. Може и да се върне, кой знае. Чакай, ти имаш и рожден ден декември месец, имах, нали? Имах, сега ми кажи, че рождения си ден не си празнувал вкъщи. Не, гръмнахме жестоко. А така, кажи си сега, не дей да знам. Събрахме се много хора, унищожихме се и сега това са останките. Аз съм ти донесъл. Ми хубави са тези останки. Да, много ти благодаря, много ти благодаря. Кажи сега за тази индийска мелодрама. Значи... Самара. Самара, първо ми кажи, от Сара ли идва, от твоята любима? Точно така, от нея идва. Исках да напиша индийска песен, исках и да напиша песен за нея. В един момент си казаха, бе, защо не и двете? Еми то Сара не звучи много индийско и една сричка не ми пасваше, за да стане той ритъм. И си казах Самара. Има нещо индийско, става. То в край сметката. Това беше, да, това беше. Не съм го премислял. А твърде как много се събрахте с Азис и всъщност ти като му каза идеята, че искаш това парче да бъде заедно с него, той какво ти каза? Как реагира? Той изкрещя, той ме стресна. Ние тогава работихме по предната ни песен всъщност, ясно. Тоест Самара си втасва вече от година и нещо и просто му казах, абе, отивахме на обяд. Му казах, абе, чуй какво направих с нощи и му го пускам и той кресна и каза, ааа, Копаленце, ти си гениален! Това е най-големия хит, който съм чувал. Някакви такива неща. Той се превъзмърява. Много си изкефи, на което аз наистина така се зарадвах много, защото той беше, може би, втория човек, който чу песента. Първия беше Сара. И така, като чуя такива отзиви в началото и знам, че парчето ще стане. Наистина е станало и сега гледам и какви актьори сте всички в това видео. Страхотно. И видеото е много добро, всичко е на ниво. Ами аз много често обичам да казвам, че съм ужасен актьор и въобще не стана. Абе, не си неща, ужасен актьор, но... да ти кажа. Кой те е излагал? Защо си мислиш ами така? Аз го казвам, не знам. Никой не ме лъже даже. Сара твърди, че съм много добър. Аз мисля, че само за една категория ставам и това е когато трябва да се играят простотии. Там съм номер едно, много ми е лесно. Гледахте като гостува при Тото в неговия подкаст и там и двамата си споделяхте един на друг, че
се ядосвате, че не винаги успявате да задоволите желанията на публиката. Да. Че се дразните, когато някой ви каже, абе, готина е сега, примерно, тази песен, да. Самара, обаче най-хубавата ти песен е, да, да кажем, твой. Да, точно, ама дай нещо като или твой. Или кекс. Да, това ми е любимото. И стоях и се чудех, защо наистина продължавате да се връзвате? Не знам. Това няма как да спре. Това, ми, това ще бъде винаги. И само се замисли, че дори ние самите, да кажем, като гледаме холивудски, да, филми, ние сме такава, готина сега Леонардо Ди Каприо в най-новия си филм, нали, Не поглеждай нагоре, ама не му ти е най-силната роля, нали? Беше в Титаник, да, да, примерно, друг си беше в Титаник. Аз мисля, че е специално, да. Това ще продължава. Със сигурност, аз мисля, че конкретно Леонардо Ди Каприо изгради по-голямата част от кариерата си, опитвайки се да избяга точно от Титаник, между другото, защото там го приеха в един контекст и той се опита да направи нещо съвсем различно. Матио Маконахи по същия начин, господин Трендафилов по същия начин се опитва така от кекса нататък да показва, че всъщност, нали, той не е някакво такова комедийно-музикално явление, но пък следващия момент прави парчета като Самара и разказва играта на този процес. Да, така че не трябва да много да го мислите това и да се опитвате непрекъснато да задоволявате потребностите на публиката. Просто да си правите това, което ви е на сърце, и като го правите, то става яко. Аз съм абсолютно съгласен, но ще продължим да го правим. Защо? Защото има нещо в природата на твореца, което го кара да иска да чуе нещо лошо. Не знам защо. Значи, ние чули да нещо получим... лошо след тази песен? Много някой малко. Негативен коментар прочете ли, който да те ядоса? Чак се разочаровах, честно да ти защото кажа. Защото и двамата с Ази сте много провокативни. И двамата сте много ексцентрични, а българинът е малко по-консервативен и трудно приема такива образи. Така е. Обаче дай му време и свиква с всичко. Аз изпомням, даже с Васко сме си говорили за това нещо, как когато аз отрасвах, той беше някакъв скандален образ. Просто неописуемо беше какви емоции хората изпитваха към Азис. В момента той е супер звезда. В смисъл, никой не се замисля то от какъв етнос е, каква сексуална ориентация има, какво от това, онова. Те са просто Азис. Така че дай на всеки човек достатъчно дълго време и ще те обикне, ако има сърцевина в тебе. В него има. В тебе има. В мене няма. Има, има. Един въпрос искам да ти задам преди да започне нашата игра. И с този въпрос всъщност ще подгреем за нашата игра. Добре. Обещай обаче, че ми отговориш да или не. Добре. Кажи, обещавам. Обещавам. Така, преполови сега ти твоята поредица, да, защото това е трак номер 6, ще бъдат общо 12. В момента, да, съм по средата. Точно така. Кажи ми, до трак номер 12 ще има ли колаборация с Тото? Не. Ех, как не? Аз толкова се надявах да ми кажеш да. Ама лъжеш ли ме? Не, наистина не те лъжа. Наистина не те лъжа. Много разочарова. Много се надявах, че ще ми кажеш да. Съжалявам. Така като гледах участието ти при него и си казах, тези двамата ще направят нещо, скоро сигурна съм. Ама то по принцип въобще не е изключено. Тото е един от много малкото артисти, които аз уважавам. Това звучи ужасно. Много малкото това, това звучи ужасно, наистина. Ами не, честно, с него бих направил песен, просто не е в този албум. Добре. Все пак звучи обнадеждаващо за мен. Да, след всички лоши слова, които казвам. Да, така че чакам си с тази колаборация, да знаеш. С удоволствие. Сега ето така отдолу под масичката искам да бръкнеш. Притеснително. Да. Спокойно, няма нищо. Предполагам, така, че това разбрах, не е книгата. Веднага разбрах какво добре е за теб. Не защото книгата, видях не. Християнство, култура, мога и това да го извадя, но предполагам, че не е това целта. Това е за теб. Сега. Добре. Аз ще ми отговаряш на въпроси с да или не. Разбрах. Средством ето тази табелка. Добре. Първо. Това е объркващо, защото аз виждам не, но показвам да. Но как така. Участвал ли си някога в протест? Да. Последно кога? Отдавна ли беше? Да, отдавна беше. Добре. Съжалявал ли си за направена татуировка? Да. За коя? Първата ми. И затова беше един много малък минималистичен символ, такъв като две триъгълнища, които се сливат. Много ме кефеше, като бях на 18, на 19 вече установих, че е пълна простотия. И на 18 сега... ли си я направи? Да, още да. В училище като... Ами да. Само да, да ви кажа, че понеже ние с него сме съученици, само да ви кажа, че той си беше секс символ в гимназията. И сега сигурно ще отрече и ще се опита да бъде скромен, но аз искам да ви кажа, че когато долу момчетата играеха в футбол, всички момичета се нареждаха на прозорците, за да ги гледат и в частност папи Ханс.
Ами... И още косил. На тебе много ти благодаря за думите. Въобще няма така да трека. Така си беше сега. Наистина си беше така. Аз пък докато играех футбол, стоях и е така с периферното зрение. Гледах кой ме гледа. Но да, знам какво си мислят хората. Какво се случи с него после? Е, още си секс символ. Така, трети въпрос. Играл ли си покер с събличане? О... Много дълго време мислиш на този въпрос. Знаеш ли защо? Напоследък нещо ми се случва. Но наистина не мога да преценя кое съм го снимал в клип, кое съм го сънувал, кое съм го правил, кое ми се е случвало. Особено тези диви години, в които наистина пообикалях адски много по участия. Просто спомените ми са адски мътни от тези времена. И наистина някои неща просто не се сещам. И се губят. Да, абсолютно. Добре, не си играл покер с събличане. Така, някога заспивал ли си на публично място? О! Да? О! Къде? Значи, мисля, че почти няма място, на което да не съм заспивал. Като например? Значи да започнем от там, че много дълго време бях, нали, аз съм в рекламата все още, сега съм собственик на рекламна агенция, много дълго време работих в такава. Всеки ден заспивах по средата на офиса. Абсолютно на всеки ден. Да, тотално. И... Може да сега по клубовете... Защото си бил шеф, че и си можел да си го позволиш. Абе, това го има. И това имаше момент на двойен стандарт. Имаше такъв момент. Но въпросът е, че в крайна сметка на мене адски добре ми се отразява така нареченото да кръц на деня. Да поспя съвсем накратко. Иначе по клубове, навън, в заведения за хранене... Как заспивате по клубове? Това не мога да си го обясня честно. Аз не разбирам как не заспивате по клубове. Може би, защото сте на мое участие. Така и като говорим сега за клубове, използвал ли си чужда лична карта, за да влезеш в дискотека? Не. Не. Никога. Не. Изчака си така. Чинно да станеш на 18 години и тогава влезе. Не. Съвсем законно. Не, отговор е следния обаче. Използвал съм шофьорска книжка на друг човек, за да вляза в клуб. Защото вече бяхме дали личната му карта на друг човек. Всичко ще си кажеш ти. Така, изпращал ли си голи снимки? Колкото искаш. Абсолютно. Това мисля, че в едни предни години хората не знаеха колко точно ни следи Фейсбук и си мислиха, че нищо не е завинаги. И тогава бяхме много щедри. Добре. И подарявал ли си подарък, който е бил подарен на теб преди това? Ама и всички сме го правили. Всяка Коледа. Някой човек получава подарък, който аз съм получавал на предната Коледа. Мартеници никога не съм купувал през живота си. О, папи, много ти благодаря. Беше ми много приятно. И на мене. Чакаме и трак номер 7. Чакам си аз и колаборацията с Тото, защото според мен това ще бъде много яко. Така че помисли по този въпрос. Мисля. И пак да дойдеш да ни гостуваш. И много се радвам, че годината ни стартира с теб. И аз много се радвам да ви върви все така. Тоест. Горе-долу. Да ми е весело, е така както ми е весело по време на интервюто с теб, е така да ми е цяла година. Това си пожелавам. Така да мине целия живот. Това си пожелавам аз. Много ти е хубава годината, много ти е успешна, много любов, много да пътуваш и абе всичко, което искаш, ще се случи. Благодаря ти много. Ти пожелавам. Благодаря. И аз ти благодаря. Реклами, след това посрещаме Стефания Колева.